Здравейте, хора! Днес ще снимам Майнкрафт. Така. Мен съм на Create. Да търся дърво. Ето. Нищо, че имаше до мен дърво. Т.е. много дървета. Но все пак намерих най-голямото. Сега събираме дърво. Ще си направим брадва. Ето сега ще си направим. Супер, че аз пометих, че там. Така. О, не. Грешното дърво. Сега още 2 дървета и сме готови. Може и малко повече, но не знам. Ето тук. Сега ще си направим тук. Слагаме го ето тук. Имаме достатъчно пръчки. Ще направим меч или не, няма да можем за брадва. Така ще си взема още малко и ето е брадвата. Ще взема двете, за да се предпазвам от зомбите, когато стане вечер. Ще се направи къща. Ще опаса с ръка да си изхарчвам креатива на пръчката. Така, вземаме малко дърво. Ето тук още едно малко. Така. Тук не съм забрал нещо, но ще се движа. Ето сега. Слагаме пак. И си правим пак. Така. Не си крафтна. 4 врати, но няма да си ги крафтвам сега. Това е излишното дърво, ще се направя една много малка къща. Опа, извинете за това. Хоп. Хоп. Хоп, хоп. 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 Още малко такова дърво. Ето го. Аз имам такова. Ще се получи малко грозно, но все пак имаме къде да живеем. И да оцеляваме. Така. После ще си крафтна врата. Така. Хоп. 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 Махай се.
Оп. Така. Тук тавана да направим. Стана ми едно дърво и го след и го тук. Тук вземаме си още малко дърво, за да издържим в тази къща. Ето. А сега къща. Това ще го оставим тук. Това ще го светлим. Нека да седи за всеки случай. Да, това е да се защо не мога да се кача? Качих се най-накрая. И ето тук е дървета. Това ще се кача. Ще се бера колкото имам, защото слънцето залазва. И аз не искам да умирам от зомбитата. Нека да имам 2 брадви. Но те може да извърши креативите. Да умра ей така. Между другото, някой гледа ли Гъмбъл? Аз го гледам много често. Но понякога гледам, понякога си гледам и готините неща. Кой е пуснал тази музика? Аз не знам кой е пуснал. Нещо, че малко прекъсва и така. Не мога да мръдна. Мръднах най-накрая. Ето тук малко дърво, обичам дърво. 2 дървета. Ще трябва да намерим и овца. Да може да таковаме. Да може да си направим едно легло. За да може да си направим едно легло. Само ей тук да ги сложа тези дървета. Така, тук. Чакайте, че на мен стана много тъмно. Нямам такова. Трябва да се набера. И когато се развия много, ще таковаме. Ще отидем, ще намерим село, ще живеем там. И може в следващото видео как да намерим село. Да живеем в него. Така, 2 врата. Не искам една врата. Защо 3? Нека все пак е нещо.
тук. Едно такова. Стъмнява се. И знаете какво значи това? Сезамитата идват. Но се ни е тая. Нали? Така. Това сигурно знаете да какво е сега. Е така. На ми стана. Също не ми самах. Зомбитата идват. Ще изчакаме до вечерта. След вече е вечер. И зомбитата ще се подадат. Нека да прокопаваме на това. Ще намерим овца, за да я и за да вземем такова. Добре, как се казваше. И ще се направим легло. Тоест вълната и ще направим легло. Тук. Аз съм се приготвила и брадвата. Всеки случай. Тази врата не мога да затворя. Добре. И до сега за през нощта и сега отиваме. Да стоим си в къщичката.